Ехо! Здравейте в новия епизод на Майнкрафт, третия епизод. За малко чак да кажа четвърти, защото преди малко гафнах епизода, без да искам. Не беше нарочно. А къде е? Вини, яже ми айрана. Имаше един стак айран някъде. Да. Имаме много копър. Така, извън епизод, какво направих? Защото, нали ви казах, че съм бъгнал клипчето и трябваше да го трейна, да го изтрия. Мъкни! Това не ти трябва. Пак запек. Не спра да се усираш огащите, брат. Така, айде да тръгваме. Храна! Нямаме храна. Да, забравих да ви кажа, че намерихме диаманти. Но това не е важно, защото аз го снимах и стих без да искам клип. Аз намерих два. Апа! Идвай, Вини. Идвай, Вини, защото ще те пребия, ако не дойдеш. Аз намерих два. Идвай! Не мога да идвам веднага. Чакам те тук в... Моля те, ела. Моля те. Мислих това, че зомби си ти. Тук малко трейди с зомби. Чакай малко. Я умирай. Много искам... Много ме кефи обаче. Вини! Идвам. Къде си? Направи ли си мотика? Си направя. Къде са пръчките? Направи си пръчка, аз ги изтрейдах всичките, няма пръчки. И веднага ела, Вини. Ще набия. Знаеш, че мразя да чакам. Вини, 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 слезеш ли, ще те убия. Айде мръддай, бе. Вини, брои до 1, за да си дошъл. 1. От тук, бе! Не мога. Не можеш, идваш тук, иначе си мъртъв. На дивана си. Аз съм пред компютъра, пред телевизора. Ще те докопам. Откъде да знам къде си? Слизай долу веднага, защото се те еба в газа. Да, знам. Идвай! След мен. След мен, защото уна майка ти кура, брат. Айде! Опа. Опа. Моля грешка. Чакаш ме. Вини. Така ти се пада. Не ме... Марш! Ето тук ела, където бяхме. Аз слизам надолу. Няма те чакам. И ми донеси храна, моля те. Защото съм на едно половин сахце. Нали знаеш какво значи това? Че трябва веднага да ми донесе с храна и хода срещу сталагмити. Откъде да знам къде има храна? В някой сейф веднага, Вини. Няма нито един сейф храна. Ще отида да взема отвън. Идвай тук веднага в мината. Не ме нападай, моля те. Погледай да издържа на едно сърче. Супер. Не бога! Не знаех, че те стават на малки. И на още по-малки. Да, разбира се, какъв е шанс. Вини, айде тръгвай. След мен веднага. Но трябва да се направя меч, защото Духай го. мечът ми е на... И на нула да ти идвай с мене. Не ти трябва меч. на червено ми е. Идвай веднага. Идвай веднага. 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 Ще ти сбия
един замах с ръката ми. Айде, Вини. Уи! Защото ние, политичата, трябва да го... Не! Брат, не ги искам тези хора. Не ги искам, не те искам тук. Идвай, Вини, идвай! Това много боли, Вини, да съм без тебе, защото снимам епизод с тебе, а тебе те няма на кадър. Искам да си пред мене да тичаш. Ало, ето. Добре, значи си зад мене. Спокоен съм. О, аз малко ще се напухам от безумие. Вини, веднага, ела. Знаеш ли колко е гадно да минава с през тия неща? Брат, духай го, идвай. Натам сме ходили. Може би някой друг път ще минем пак. Да видим дали продължава мината. Но там намерих нещо много хубаво. Тук имаше диамант. Тъв много исках да го заснема. Заснема го? Не. Чакай. Оп, чакай. Тук съм. Не! Не ме бе, че си тук спри! На едно сърце съм, брат. Експириенс. На едно сърце съм. Идвам, ти продължавай тук, вземи родите, които са. Аз ще дойда. Вземи родите, които са, аз ще Ще дойда. направя един мост. Колко ми Най-после те почнаха да говорят като хората. Би го, имаш меч! Та пак. Сега къде е мястото? Идвай. Да бе, духай го. Ела си сам. Ще се занимавам с тебе. Може си понякога си прекалено досаден. На хардкод в момента играх, пичо. Заради брат ми не мога да игра на хардкод, защото е такова лайно. Да. Разбира се. Ти. Сега не се карай с мен, защото знаеш кой ще победи. Към какво лайно ще ядат? Няма казвам кой, защото някой ще се сърди. Някои хора. Да го ядат учителките. Лайната да ядат учителките. Нали, Вини? Да запазиш на майка ти кора. Ела насам, ела. Ела. Ела, къде си? Аз идвам. Трепна зомбито спокойно, няма никой. Само аз Да, съм. мама. Падна да. Това мога да го щупа и с медната ки. Но е супер баб. За да го духаш. Защото намерих нещо много по-готино. Логдански град. С играта му се кефа, много исках такъв да срещна. Да, това не даваше нищо, браво, колко съм прост. Вини, ела да, моля те, ела след мене, къде си? Идвам, просто не знам къде си ти. В тая мината, където беше видял тая дупка с експириенса. Да, просто отидах да Ела насам. кукучките. Да, ела, защото ще ми ядеш кора. Трябва храна да си нося в себе си. Вини бързо, брат, нямам да те чакам. И защо не си? Кой ме бие? Ти ли ме удари? Не. Тук вземи това редстоун. Тук вземи това злато.
тук ще трябва стълбичка. Вини, ти си по тази работа. С стълбичките. Аз измислих пътечка. Логдански град. И то голям. Това злято не мога да го взема. Да, разбира се. Трябва ми храна. За тия са на... За тебе няма. Ще взема златен морков. Си направя като ми трябва. на орденски. Когато почнеш да го духаш, кога ще скажем стоп на тези заедно? Когато почнеш да го духаш. За тях е изгодно. Никой не ми харесва. Думите. Спасих няколко XP. Няколко съртица спасих. Ти правиш ли стълби там към Логненския град? Такова търсих и намерих! Супер. Изкарах си я да. Рава. О, не. Много трудно се бие лондъра. Гледай да не го спамваш, моля те. Не искам да ми се налага. Спална ли го? Ама там какви неща има? Пощаваш там. Има някакви неща. Мъкни бе, Вини! Говно малко! Ви умишлено пуща. Брат. Има две думи за това. Три бучета дава един златен морков. Затова чакам да стана на 3 бучета. Това нито един финансов министър не мога да го каже. Ела тук. Така, дай му газ. Пуф дата, дай му газ. Тактика. Генератор за... Дай му газ. Защо мисля, че виждам звезди? Преди малко бяхме видяли слънчето. Злато, намерих 2 злата там. Много сме добри в тази игра. Злато. Огромна мина, Много сме. орденски град. Ако да не го Опа. спомням. А може да взема кофа с вода? Млъкни! Дефицит си ти! Много им мразя като ми говорят и аз съм изнервен. Този вид, пак казвам, той дойде от на майка ти путката. Опа. Демичко. Внимавай, не ходи по това лилавото. Ти къде си? И орденския град. Още ще бъде. Трябва мост. Така. Защо никой не чува? Много странно. Трябва да намеря всички изпълнища. Да, разбира се. Злато. Да, съм надалеч от това. Доста злато. Да, ти къде си? Аз слезах вече. Ама ела тук да ме спешиш, защото съм на половина с. И аз бях така, няма да я спаса. И аз бях на 1,5 сърце, ама тебе не те духаше да ми. Опа.
Диаманти. Да, Не, истински. да, Сини. да. Не ги пипай. Трябва в епизода ги да. Ес, бе, още диаманти. Да, бе, снимам. Ти не знаеш ли? Къде трябва? Не съм го спамнал. Знам, ама правя друго по-важно нещо. Не съм го спамнал. Винаги идвам да взема диамантите. Ти играеш, откъде трябваш. Спря лавата. О, сейф! Какво е това? Магиосно се мигра пламък. Отблъскане. Късно се взема по-късно. Идвам. Да взема диамантите. Няма да стане. Брат, няма как да се кача по тебе. Нямаме някакви блокчета. Това блок ще го паза. Няма да се наложи, защото аз идвам. Идвам права стълбичка. Да се спася. Умря ли? Не. Смакфейс! Това не съм го гледал. Или с кухи сперма. Разбираш ли какво не съм? Вини, къде си, бе? Кажи ми дали има лава под мене. Значи, това на спокойствие лава над мене. И познай! Защото не искам да умирам сега, докато те спасявам. Видиш, ще ти кажа едно нещо. Духай. Кой ще ступа блокчета? Вини! Не си зареждай телефона, докато играеш! Изхвърляте от играта, не го ли знаеш? Сега кой ще ми покаже къде са диаманти? Ма казах ти да не ги взимаш! Лайно. Ето тук са били диамантите и говното ги е взело. Ядеш ми тресня. Защо взе диамантите?
Кой ти позволи да ги взимаш? Какво? Защото... Ще ми изядеш сама. Знаеш ли какво? И какъв ти е проблема, че съм ги взел? Ще ги дам. Исках на епизод да ги взема. Книги. Диамантен арх има неразрушимост. Супер. Чакай малко. Имам си диамантена киха. Ама ти снимаш ли мен? Знам. Епизод. Знаеш ли какво? Спомвай се. Ето кой трябва да махне. Минус едно. Вау. Да, бе. И ти кръща. Така ти се пада. Не. Той дойде. Той дойде, млъкни. Някъде. Ето кого трябва да махна. Едно минус. Аз си взимам XP. И то бала доста XP.
Че не? Това трябва да го биеме някакси. Никъде? Не ме би, бе, гейша! Трябва да отидем пак до там. Доста е силен. Още съм професионалист в тая игра. Знаеш какво зарязвам? Няма хлапачи в момента. Опасно е. Така един извън епизод рисувам. Да оправя фермите. Не, аз това не го харесвам. Не, това е опасно нещо. Без базик. Без базик това е опасно. Заради тебе го спалнах. Това е изкаране. Ето, че става тъмно да лягаме и най-вероятно се привключва. Ще украсиме къщата и с този блок, дето стените се са такова. О! Защо тук не си на... Йо, защо тук не си направихме къщата, видиш? Ей тук отгоре на това, брат. Това ще е брутално. Това не е голямо обаче. Ладно съм, къде ходиш надолу с диамантите ми? Да, сега го спирам. Значи така ще направим. Чао, абонирайте се, последвайте и... Духайте, бе. Виждаш ли долу е тия диаманти?